Premier quadre.
Шпиртите излезе селята. Докторе. Докторе, на помощ. Докторе, помощ. Thank you.
Вот прямо в лес! Играли Хиггс. Хиггс, идут вперед.
Butaj.
Тихо, майки, там мертвий, мама мертвий. Ручка, дай, ну, та з другого. Браво! Браво!
no chão com três bufalas. Thank you.
Давай. Браво, давай. Трубай, няма засада там, трубай. Thank you.
tatě, my jsme stále vole. Какво се прави, ще първия му жълта за обърна, дето обърна тъча? Thank you.
Я пусто.